Какво представлява допълнително преразпределително плащане? Тази субсидия е допълнително подпомагане за земеделци с малки и средни стопанства. Тя се дава само за определен брой декари обработваема земя, които са допустими за подпомагане по основната субсидия ОПДУ. За малки стопанства с до 300 декара получава се допълнителна субсидия за всички допустими площи. За средни стопанства от 300 до 6000 декара допълнителната субсидия се дава само за първите 300 декара. За големи стопанства от над 6000 декара не е възможно да се получава допълнително преразпределително плащане. А как да кандидатствате? Трябва да се заяви участие по тази схема в заявлението за подпомагане. Площите, за които кандидатствате, трябва да са допустими и вече заявени по ОПДУ. А колко е субсидията? Индикативната ставка, сумата, която може да получите, е около 12 евро и 42 цента или приблизително 24 лева и 30 стотинки на декар. Важно, субсидията е насочена към насърчаване на по-малките стопанства, като вид допълнение към основното подпомагане. Земята трябва да отговаря на всички условия за допустимост по ОПДУ, за да може да се заяви и да се получи допълнителната помощ. Не забравяйте, че вероятността заявленията да се подават само онлайн, през системата за електронни услуги на Държавен фонд Земеделие е реална. Лека и спорна работа.